Здравейте, уважаеми зрители! Дайте да се забъркаме с следващата част на Spider-Man 2. Продължаваме днес. Приятно гледане, желая на всички. Предишния път се отървахме, ако мога така да кажа, отделихме се от симбиота. Между другото, смених костюма на Питър. Носим в момента симбиота в този буркан на гърба си. Този костюм го отключих, беше един от готините в първата част. Доста ме кефи и затова реших в днешния епизод да поразцъкаме с този костюм. Така че днес ще сме така. Сега ще видим какво следва от тук нататък, след като се отделихме. Ето го Хари. Хари. Много зли изглежда. Хари. Трябва да го унищожиш. Твърде опасен е. Погубва твоето съзнание. Пит, моля те. Не де. Той е гневен. Не стига, че... Той е гневен от всичко случило се, което... Уоу! Как стана това, бе? Той ли го взриви така? Ха? Самия симбиот пръсна. Уоу, и отново се всели в Хари. Дали сега няма стане Веном, а? Понеже симбиот от гнева на... се храни от гнева... на човек. Норман. Оу! Ето го, уважаеми зрители! Ето го бе! Ето го изруда! Най-после Веном е тука! Мале! Добре! Не го наранявай! Мисля, че няма мога да го... Мале колкав е! Е, много е готин. Понеже Хари беше гневен, затова се получи така, че Веном... Спрете. Добре бе, не много е готин, много як. Ява тука са, уважаем зрители, аз тия, мале ще ги пръсна, ние цъкаме с Веном бе, това е много яко, явато тука, мале ние сме непобедими, ние сме някакви... Какво? Тичаме. Ние правиме прах. Смаш. Е, не. Какво трябва да правиме? Парираме и директно ги стреляме с приперито. Мале. Ма Веном има повече по-различни атаки от чисто и просто черния Спайдермен. Нека си много по-брутални атаки. Айде.
Чао, довиждане, мерси. Не, не, не. Рейдж. Чакай, бе. Чакай, ще те обстрелвам. Яла тук. Яла тук, бе. За кой си, за какви си мислят тия, не мога да разбира. Не виждат ли какво чудовище е срещу тях? Че той ще ги смачка, ще ги изяде. Е, това е много яко нещо. Уважаеми зрители, това е много епично нещо. Това е много фън. Не съм мислил, че ще цъкаме с Веном. Много яко, че се го... Граб. Така. Мога да го плескам. Добре. Попилявам всичко, бе. Чакайте. Верам. Мазъл прай. Готиното, че имаме възможност да подсъкаме с него. Хил. Да, защото все пак... Все пак може сме ненормално силни, но пак ни нанасят демидж. Мале. Изобщо да не си правят сметки, че ще ме пръст. Че ги разкъсвам. Та така се прави. Тук къде сме? Ама съм. Веном. Айде. Изяжда. Добре, фащаме го и го пребиваме. В същото време парираме и... правим разруха. Е, много як. Много е готин. Ела тука. Мисля, че съм ви споменавал, че Веном ми е любимия герой от Спайдермен. И се много кеф, че имаме възможност да цъкаме с него. Също се въздържа да ги яде. Така че чакай. Явате тук. Че сте много смели. Тарикатите. Просто сте една плячка, нищо друго. Изобщо нямате шанс. Срещу нас. Както Веном обича да казва. Да говори в множествено число. Добре, бе. Айде. Но определено са по-различни. Самите атаки. На симбиот. Така. Долу ли сме? Масивене, виж ли какъв е тромав.
Тук те реши успачкаме то. Така сега, къде сме? Че нещо. Къде пропуска? Добре, не се страхувайте. Окей. Не ни е страх. Идваме и ви попилявам. Така. Кацинче малко. Приятелю. Е, не. Вижте колко уста има то. Направо ще го глътне. Чакай! Само не го обесявайте, защото те просвам. Чардж, хил. Добре. Айде! Той ще смаже всичко. Чао, хеликоптера! Довиждане! Айде! Е, много е як. Много е... Да не повтарам. Крейван ли бе? Овците на Крейван ли бе? Елате бе! Елате, ще ви сплескам и вас. Не ти роботи, не ти... Някакви си... Стрелци. Ей, ще дойде, ще те... Стига си ме стреля оттам. Че няма да оцелееш. Така. И роботи да пускаш тук вече... Не сте фактор. Не важите. Ялата. Смелчагите. Пери и ги смазвам. Жалките опити да ни спрат. Сета. Явата. Тарикат. Айде. Айде. Да си знаете. Кой е Веном? Айде, чао!
Кевин ли, бе? Да, бе, той че оцеля, оцеля, ама не мислих, че ще се появи тук. Пак с неговите, пак с неговите схеми. Крейвън, ловец. Сега не се биш с Веном ли, бе? Тарикат. Май, май, да. Ще ти изяде. Битка с симбиота, само че сега е по-лошата му форма, пич. Сега е в по-лошата му форма. Айде! Явно ще се биме с Крейвън, добре? Само че то път с Веном. Крейвън ловеца. Мале ще те попилея. Този път безмилостен. Този път... Съмнявам се, че Веном ще мисли. Дали да те пощади. Добре. Тарикатските работи на Крейвън. Така. Добре. Айде. Ела тука. Стига де. Добре. Полза странични такива някакви. Помощни средства. С които да ни нанесе демидж. Само че... Не е зле да се... Е! Чакайте! Къде си, бе? Къде отиде? Мале, аз съм на малко кръв. Стой! Хил! Хилче! Айде! Крейвън! Нали искаш да виж... Нали искаш да виж потенциал, бе? Те срам, ще ни реже език. Той ще изрез... Да, е това е. Добре, втора фаза на Крейвън. Мале. Ела тук. Чакай, не мисля. Чакай! Кога, бе? Уважаеми зрители, какво става, бе? Как така? Кога, кога ни свали толкова кръвта то? Крейвън е така. Защо не го съобразих? Ява тук. Чакай. Стига с тия тарикатски работи. Какво? Гранати, добре. А, гранатите! Ето защо така. Е! Значи трябва да тако. Ще трябва да избегвам гранатите, уважаеми зрители. А той ги заложи аз. Тъй като се взриват и ме съсипват. Гранатите ми правят демидж. Вземи си гранатите за тебе. Чакай. Крейвън? Не така. Казах, вземи си гранатите. Не да ми е такива тарикатски атаки. Че те попилявам. Това, че ме победи два пъти. И ти дава шанс да ме биеш трети път. Вземи тук. Попилявам го, уважаеми зрители. Крейвън? Вземи тук. Електрошоковите ти...
гранатки. Няма, направо няма шанс. Маняк. Колко и да си хищник, ние сме по-големия хищник. Това е. Това ли е сьо? С битката. Мале, много е страшно. Представете ли си изорът като Веном? Право го размята като... Да се приближи над тебе такова нещо. Сигурно се плашиш. Кътсин. Крейвън. Благодаря ти. За какво му благодариш? Че те прави като куче. Айде! Това беше всичко, уважаеми зрители, с Крейвън. Сигурно няма да се върне. Повече. Хари. Виждаш какъв изор си станал. Мале, уважаеми зрители, епичната битка завърши трагично за Крейвън. Това е майка му. Не се страхувай. Най-накрая имаш силата, която винаги си искал да имаш. Как? Нека ти покажа. Да излекува света. Уу. Какво стана, бе? Вижте гледката. Между другото е яка. Много яка гледка. Симбиота превзе града. Така ли да разбира? Добре. Да бе, окей. Добре. Разпръсна се. Това ли беше? Май-май. Питър, Питър. Положението не е хорошо. Да. Хари опустоши не само сградата и офиса, но и ще отрови целия град. Добре. Level up. Ми. Please be wearing that badge. Сканирам. Great. Getting a strong signal that way. Time to move.
Сигнал е там. Котре я правим? Дайте ви ме. Трябва да проследяваме сигнал. Jerk to Harry when I had that suit. I need to find him, apologize, and try to get through to him. Closing in on you, buddy. Help's on the way. Hang in there. We'll get this thing off you, and I'll work with your dad and Dr. Connors to get you fixed up. Somehow. Where is it? Not there. Signal stop moving. Stay there, buddy. Let's pinpoint his location a bit more. He's gotta be under that overpass. Hi. What is all this stuff? Harry, are you back here? Harry. Damn, just his badge. Maybe he's still around here somewhere. Yes, man. Вижте зоната. Хари Осборн. Пропуска. Добре. Поиграхме колко поиграхме с Веном. Само че сега ще си цикаме с Питър. Къв си ти бе? Изрод мръсен. Хари, ти ли си? Нещо много издрът си. Кой е тоя, бе? Къде си ти, бе? Ооо, тия ли, бе? Ай, уважаеми зрители, тия... Тия съм ги гледал в тако. Да. Този вариант на симбиоти. Мале, сега ще стири, ще се бием. Те съм ги гледал по разни мобилни игри, които съм цъкал, свързани с Avengers, Marvel и всички тия. Той има много такива мобилни игри. И там съм ги срещал тия, този тип симбиоти с това като, не знам какво е, кръпче на главата. Добре. Но явно Вена му травя града по този начин. Вижте, че самия симбиот е обладал хората. Ето. Случайни хора от Ню Йорк. И той така ще си направи армия. Реално. От симбиоти. Добре. What? Miles? Какво става, тарикат? Маху? Сега ще цъкаме с Miles малко. Добре. Айде. What's up, Genki? There you are. Your mom and we I were looking for you. And I was looking for you. I texted you I was okay. Well, I didn't get it because we've been on the subway looking for you. We're glad you're okay. I'll ride with your mom back home. Can you meet us? Gotta deal with something first, but I'll be there as soon as I can.
I better get to the shipyard and start recording sounds. Къде ни водиш, бе? На доковете. Какво има на доковете? Recreate the sound of Craven's bell. What sounds can I use around here? Лодката на Крейвън? Serious echo chamber. Could come in handy. Трябва да анализираме нещо. Echo! Great reverb in here. Ама къде? Е въпрос. Тук. А? Това ли? Добре, бе. Тук на лодката нещо. Трябва да направим. На лодката трябва да направим нещо. Ето като. Я. Да, бе. Е така се активира. А, повикахме си компания. Симбиотите. Я тук. Малко така. Добре. Това са новия тип врагове, срещу които ще се изправим. Бях хората на Крейвън, сега ще са симбиотите. А, ере, чао. Тарикат. Има ли още? Не. Ми добре. Сканираме. Там ли? Че... Е там някъде. Добре. Там на контейнера. Какво правим там? Какво си имаме тука? Just need a low frequency boost. Keep a pulse. Something like... Helicopter's blades. И какво прави са? Gotta get up there. Питам аз. Трябва да следваме това. Хеликоптера. Айде. Изи. Е! Как ще го пропусна, бе? Чакай, бе. Какво си има така? И какво правим? Последният звук. От тук ли ще е? Ще го прихвана. Тия само идват да ме спрят, ама няма стане.
Айде, слизи долу. Добре. Още малко бой на симбиот и уважаеми зрители. Е много екшен в този епизод и не само в този епизод, и в предишния епизод. И като цяло много фън играта, топ. Играта 10 от 10. Просто за мен няма слава. Айде. Малко електрошок. Цък. Изи бизи. Ай, тия симбиоти са с различни цветове и всеки един вид атакува по различен начин. Само ще ми трябва хил. Защото сме тежко положението. Няма така. Само ще си пропиляхме възможността. Я тук. Някак си оцеляваме. И даже ги разбиваме. Това е беше, браво. Питър. Какво правим? Звукова бомба. Звукова граната. Давай. Какво правим са? Аха. Да, точно това е. Звукова граната. Която побърква симбиотите. Бичи много хубаво. Ще ги просто. Цък. Езе. Така. Съм то ли става? Не. Е. Така. Това май беше. Майлз? Къде отиваме? Къде отиваме, питам аз? Насам. Добре. Then who is? The symbiote? Yeah. I'm no expert, but it seems like it's trying to make itself a new home. Ето. Симбиота ги поглъща. Веном? Това вече не е Хари. Не ще ви смаже. Да и той си създава тук армия от симбиоти. Айде! Малко да ви плескам. Гадините мръз. Нека да няма тук. Секви. Симбиоти. Не. Проснаха ни. Чакайте.
Я вземи то. Така. То отвлякал. Отвлякал е нашите приятели. Майката на Майлс и неговия съученик. Файер. В метрото. Цялото метро е... го е направил като... гнездо на... симбиот. Много такова... Я? Това ли е сърцето на... ядрото? На всичко. Да. Наслагахме... звукови гранати в ядрото. И сега ще трябва какво да правим? Ще трябва да удържиме симбиотите. Да не го... чакайте ме. Симбиотите да не го... деактивират. Добре, ние заложихме. Минута и 20 трябва да издържиме. Доколкото разбирам. Те не спира да прииждат. Изреди мръсни. Не! Не! Нямам хил. Нямам хил. Дайте хил. Дай хил, бе. Че не ме издържи ме много. А, така. Е! Не треш. Е! Похабих си това. Похабих си хила. Използваха общата атака и хила. Чао, довиждане, мерси. Добре. Две минути, значи общо взето трябва да издържиме. И да удържиме по-скоро. Хем нас да не ни убият, хем да удържиме симбиотите да не деактивират гранатите. Я стой да вече. Там работа нямаш. Какво си мислиш, ще правиш? Ама са тегави ти. Така. Ползваме целият арсенал, който имаме от атаки. Айде. Thank you, Miles. Thank you. Я, тук ти. Ти си досаден. Снайперист. Симбиот. Не стреляй, ти си роди мръсни. Айде още 3 секунди. 3 секунди, изроди мръсни. Не! Е, как така ще стане са? За 30 секунди. Ще ни попилеят за 30 секунди. Да изчезне за 30 секунди. Така излиза. Всичко от начало.
Ще пробвам още един път уже излити и без това става дълъг епизода. Ако не ги опазиме, слагам край и продължавам много скоро следващия епизод да ги действа. Айде! Подайте промо. Още един път. Че това е не нормално. Стоят тия работи на мира, бе. Тъй. Така. Държи ме за са положението. Да, но тия не спират да идват. Гъди им разняри 37 секунди. Айде. Само не ме стреляш така. Грузник мресен. Айде 24. Айде правим, уважаеми зрители. Айде. Айде 15 секунди. Дръжте. Позиции. Не. Айде 5 секунди. Дръж. Това не е истина. Не. Уважаеми зрители, не. Как за 5 секунди? Даже не беше 5 секунди и пръснаха. Това не е сериозно. Това не е сериозно. Не. Как за толкова малко ще ме пръсна, бе? Това е ненормално. Мал шанс. Какъв мал шанс? Знаете ли какво? Уважаеми зрители, ще сложи край тук на днешния епизод на Spider-Man 2. Много епичен епизод, между другото. Надявам се, че ви изкефи. Аз супер много изкефих. Виждаме се много скоро. Да. Следващия път продължавам. Това бе всичко от мен. Чао, чао.